ще кажа един фрапантен случай. Значи една жена живее много дълги години, брачен съюз, с мъж, който пие алкохол, който обаче няма никакво намерение да го редуцира, да го спре, да го контролира, никакъв такъв. Значи той е заявен алкохолик. Нали, човек, който просто казва на жена си, значи ти да се разведеш с мене и да не се разведеш с мене, както искаш, аз алкохол няма да го спра. С това, разбира се, има и тормоз. Тук в случая тя започва да прави един защитен механизъм, който е брутален. След 17 години живот, тя, излизайки навън в живота, разказва с поведението си на всички останали, че няма никакви проблеми. Тоест, никой не знае от близките, от колегите, никой не знае, че тя живее в тая мизерия. Представяш си каква психическа сила има този човек? Всеки божи ден да излезеш ти навън и да покажеш на света, че ти нямаш проблеми. И след години, след като вече този човек умира, мъже така умира, сина й, който преживява това всичкото нещо, защото той е пряк свидетел, казва, знаеш ли, аз не мога повече да остана да живея, нали, в това. Искам да се отделя, нали, даже искам да забравя. Изведнъж тя остава сама. Ето сега тази жена на мен ми казва, аз имам вече паника, атаки, т.е. тя се отпуска тотално. Този човек умира и изведнъж тя трябва да полети, едва ли не, той тормоз е спрял, а всъщност какво става? Тя потъва. Още повече потъва. И сега да повярваш, нали, че можеш да тръгнеш, че т.е. ти имаш път напред, то става направо като невъзможност за вярване на това.